Здравейте, приятели! В днешното видео ще играя втора част Brawl Stars. Миналия път докъде стигнахме? Че стигнахме до Супер Ер, че трябва да съм с Супер Ер. Не, айде ще започнем с Епик. Но с кой Епик? Айде, искате ли? Не, забавили съм много слаб. Хайде да съм с Код. Ще играем на... Не. Ще играем на... iPod. Приятели, ако искате още такива видеа, абонирайте се на канала или ми пишете долу в коментарите какви други игри искате да играя. Ще играя, може Майнкрафт, ако искате, но канала в момента ми се стрели върху Brawl Stars, но ако искате друга игра, просто пишете в коментарите. Така, приятели, хайде, видях къде е Пайперката. Пиперката. Успех нещо да направя. Убиха ме, приятели. Не, трябва да съм Star Power. Лепотинска толкова са и трябва да съм... Браво съм. Приятели, спечелихме първата игра. Вчера ми спадна Legendary Star Drop. Само да ви покажа новия ми герой. Който ми е. Новият ми герой е Вуюму и си купих Star Power. И сега събирам за Финкс. И вече съм Diamond 3 между другото. Който пада Митик. Сега мога да се покача с Супер Ер, където съм с Джеси тук. Докато не стигна на Legendary, този път няма да свършим. Ако ми реша да направи част 3 на това. И съжалявам, че пускам клипа по-късно, но просто в неделя имах... Т.е. сега да снимам в неделя. И просто няма как да го пускам сега, защото имам да го отработвам и тези много неща. Хайде, Бети, на кой си мислиш, че ще избягаш? Мистер Пи! Мистер Пи! Да видим сега. Да убих още един. Мистер Пи! Ме уби буквално, хора. Да не убият и моето куче. Аз ще дам едно убиване. Ето бе, давайте. Убихме. Сега да видим кой е Star Player. Ето мен ме Wingman. Аз съм Star Player, хора. Тебе купи. Сега преминаваме към Epic. На Epic ще съм с Емс. Това Митик и свършваме видеото. След ще е толкова кратко. Аз имам буквално различен телефон, но същия профил в Brawl Stars. И сме 7 абоната, така че трябва да гоним 20 абоната.